Това ден продължава с разговори в кулоарите на парламента. Там е Ирена Анастасова от БСП. Здравейте и добре дошли в нашия ефир, госпожо Анастасова. Здравейте. Кажете ми, какви са мотивите ви за този вот на недоверие към служебния кабинет? Там да започнем. Мотивите ни са представени вече достатъчно ясно. Аз даже съм убедена, че и да нямаме такива изписани мотиви, ситуацията е такава и хаосът в обществото е такъв, че на всеки български гражданин биха му били известни мотивите. Започваме с това, че встъпило не встъпило в длъжност, това служебно правителство изведнъж по нареждане на Борисов започва промени, предлага, знаете, министър-председателя предложи на президента промени двама министри. Не само това, беше посочен министър на външните работи, крайно неприемлив за един служебен кабинет, какъвто е силно партийната фигура на Даниел Митов. Тоест, ние имаме достатъчно мотиви да поискаме вот на недоверие, защото е ясно и не случайно поискахме най-напред президента Радев да отстрани Главчев като служебен министър-председател, защото това служебно правителство започна с фалстарт, а то има изключително важна задача да организира изборите и в България, и в чужбина. Имате ли обаче опасения, че подобна инициатива от ваша страна, освен че тя е безпрецедентна наистина, вот на недоверие към служебен кабинет, но може да се окаже и не конституционна, т.е. да е противоконституционна и да се стигне до Конституционния съд? Вижте, наглостта, неграмотността, политическата арогантност, благодарение на тези всички качества, управляващите промениха Конституцията и всъщност хаосът започна. Дали такъв вот на недоверие е неконституционен, предстои да видим. Ние считаме, че той не е противоконституционен и ще ви кажа защо. Ако такъв вот на недоверие е противоконституционен, тогава защо служебният кабинет се кълне пред Народното събрание? Не е ли най-логично служебният кабинет да се закълне пред този, който го назначава с указ, а именно президента? Значи президента назначава служебен кабинет, избирайки служебен министър от ограничен кръг лица, които са посочени вече в Конституцията след промените, след което този служебен кабинет идва да се закълне в Народното събрание. Това идва от презумпцията, че Народното събрание остава да работи до изборите, въпреки че в момента в зала се гласува друго, но по презумпция остава да работи Народното събрание до провеждане на изборите. Защо? За да има парламентарен контрол. Парламентарният контрол в какво се изразява? Въпроси, питания, изслушвания, вотове на недоверие. Значи от една страна това служебно правителство се е заклело пред Народното събрание, то работи до изборите, има правомощия да задава въпроси, питания, включително никой не е отменил и вотовете на доверие. И сега ние казваме, че това не е противоконституционно. Виждате ли, нека да видят и всички български граждани, до каква абсолютна каша, до какъв хаос доведоха нескопосаните промени в Конституцията. Да, те бяха предизвикани от това, че последните служебни кабинети при старата конституция твърде много преувеличиха правомощията си, започнаха да действат като редовни кабинети, но това можеше да бъде преодоляно, както беше и нашето предложение, с приемане на един закон за служебните кабинети. Какво могат да правят и какво не могат да правят. А не да се усъкати по този начин статута служебен кабинет. Те първо ще видим дали този въпрос ще стигне до Конституционния съд, ако този вот бъде гласуван в пленарната зала. Искам да ви попитам и нещо друго. Да влезем в хипотезата, че вота ще бъде подкрепен. Сваляте служебния кабинет Главчев. Какво очаквате да дойде после? Какво по-различно очаквате наистина да се случи? Какъв по-различен министерски съвет да получите? Знаете дискусията и всички драматургии, които се разиграваха в дните, в които всъщност Радев говореше с възможните от онази домова книга, колкото и грозно да звучи, възможни служебни премиери за партийната обвързаност, за влиянието. Какво по-различно може да ни донесе нов кабинет?
Не мисля, че може... Тук сте права. Подозирам отговора, който вие сама си давате. И сте права. Не мисля, че ще донесе нещо по-различно. Но искането на вот на недоверие е политически знак. Политически знак, който може да направи която и да е политическа формация, политически знак към българските граждани. Да видят до какво доведе това безумно управление в последните 9 месеца. И то далеч не коалиция, то си е чиста коалиция. И това е управлението на ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Тоест, бихме могли да го считаме и като част от неформалната предизборна кампания, в която политиците говорят с избирателите, или? Ами вижте, ние не можем да кажем, че за нас е част от предизборната кампания, защото ние сме били против тези промени в Конституцията, поискахме оставката на Главчев, ние предвидихме какво ще се случи, така че ние това не го говорим само сега. Ние сме го говорили и преди да знаем, че ще има предсрочни избори. Поведението на президента Румен Радев, не в чисто неговата персона, личност, а като държавен глава, какво очаквате да се случи? А утре всъщност Радев има среща с Димитър Главчев. Говорим за това от вчера. Очакваме утрешния ден наистина, за да видим ще има ли развръзка. Къде е проблема за вас? Кандидатурата на Митов за външен министър повече или исканата оставка и рокада в Министерството на земеделието, начело в момента с Кирил Вътев? Ами аз не мога да преценя кое от двете. По-скоро в основата на този скандал, за мен това е скандал, стои безумното поведение на Бойко Борисов, който на една партийна сбирка разпореди на Главчев да смени веднага външния министър. Това е изключително нагло. Това е поведение на самозабравил се човек, който си мисли, че в държавата всичко зависи от него. И така, между другото, му бяха създадени условия за това. И от ПП, и от ДПС. Той не действа сам. Така че от тази гледна точка, ако аз бях на мястото на президента Радев, със сигурност щях да реагирам по същия начин. Защото това е цинично и безпрецедентно поведение на партиен лидер, който си позволява да разпорежда какъв трябва да е служебния кабинет. Благодаря ви, госпожа Анастасова, за този разговор. Ще видим какво ще се случи с вота на недоверие. Между другото, можем ли да дадем някакъв тайминг, кога това нещо, визирам вота на недоверие, като ваше предложение, ще влезе в пленарната зала? Ако въобще бъде допуснато, надявам се вота да бъде допуснат в пленарна зала, това трябва да стане в максимално кратки срокове, защото срока е 7 дни. Добре. Тоест, началото на следващата седмица. На другата седмица, да. И след като бъде... Първия ден бяха дискусиите, 24 часа и се преминава към гласуване. Да. Точно така. Добре, значи и другата седмица ще е доста динамична в пленарната зала. Благодаря ви още веднъж. Ирена Анастасова от БСП в кулуарите пред нашата камера. Сега, реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук. Очаквам разговор с бившият министър на икономиката Богдан Богданов. Освен това ще продължим и с разговорите от кулуарите на парламента. Румен Христов от ГЕРБ СДС очаквам пред камерата ни. Всичко това обаче след рекламната пауза.